Галерия Българи Долорес Дилова се представя с два цикъла. Отвъд спомена, свързан според самата художничка с магическото място Болата в Каварна, и в спомена, пресъздаващ погледа и от Белмекен към язовира, взел мястото на няколко села и отнел част от Рила. Първият цикъл включва вариации на обезлюдени плажове и безбрежна морска шир, стопирали спомена за диалога спокоен и съкровен с любимите за художничката места, както и серия пейзажи, театрално осветени, стихи, улици и къщи, обгърнати от мистичния вуал на здрача и нощта. Цикъла вътре в спомена е създадено съприкосновението с величието на Рила планина, където Долорес Дилова е създала по-голяма част от картините си. В един от пейзажите тя е разкрила и своите страхове от непредвидимите капризи на природата. В него, отеглените от трите безводни години води на язовира, са оголили ствола на самотно дърво с крехка корона. Диалогът с природата е изпълнен със страхове, но и с надежда за тяхното преодоляване, отбелязва професор Аксения Джурова. Румен Гари